Български камерен оркестър Добрича ще изнесе концерт на 30 октомври. Той ще бъде дирижиран от Шунго Морияма от Япония. Участие в концерта ще вземат и три японски солистки. Това са Шихо Сугано – флейта, Хазуки Такатани – саксофон и Майо Нихей – цигулка. Според Морияма, за младите таланти и музиканти от Япония е много важно да придобиват опит в работата с формации като Български камерен оркестър Добрич. Две от солистките ще имат своята първа изява с оркестър като Добрички, е отбеляза диригентът. Творческата връзка на Шунго Морияма с камерния оркестър има своята 30 годишна история, сподели той пред журналисти в Добрич. Програмата на концерта включва творби на Бах, Ернест Блох и Александър Глазунов. Неговото начало е в 18 часа в огледална зала Нели Бошкова.